Здравейте! В това видео ще можете да упражните знанията си по бъдеще просто време с going to на английски език. В следното упражнение ще ви се дадат два варианта на едно и също изречение. Един от тези варианти е правилен, другият е грешен. Вашата задача е да изберете правилният вариант. Choose the correct sentence. Преди да решите задачата, нека да прочетем заедно и двата варианта. След това паузирайте видеото и се опитайте да определите вярното изречение. Като пуснете отново видеото, ще ви покажа правилният отговор и ще представя кратко обяснение защо точно той е правилен, а не другия. Успех! 1. A. I'm going to go to the park tomorrow. B. I'm going to go to the park tomorrow. 2. A. She's going to play baseball tomorrow. B. She's going to play baseball tomorrow. 3. A. Is they going to go to work tonight? B. Are they going to go to work tonight? 4. A. He's going to bring his book to class. B. He isn't going to bring his book to class. Сега паузирайте видеото и се опитайте да решите кой е правилният вариант. Избрахте ли правилен вариант? Нека да ги проверим заедно. Първо. A. I'm going to go to park tomorrow е грешно. B. I'm going to go to the park tomorrow е правилно. Когато имате бъдеще с going to, задължително е да имате спомагателен глагол, който да се спряга спрямо подлогът. I'm е съкратено от I am, кое I am е за първо лице единствено число формата на спомагателният глагол be. Освен това, когато имате глаголът go, най-често им трябва да сложите предлогът to, go to the park, което е изпуснато в горното изречение. 2. A. She's going to play baseball tomorrow е правилно. B. She's going to play baseball tomorrow. Когато имате бъдеще с going to, единствено спомагателният глагол се спряга спрямо подлогът. А главният глагол остава в инфинитивна форма. Play не се променя, както и който и да е главен глагол, когато имате бъдеще с going to. Трето. A. Is they going to go to work tonight? B. Are they going to go to work tonight? B е правилно. Спомагателният глагол трябва да се спрегне спрямо подлогът. И когато подлогът е в множествено число, също така трябва да бъде и спомагателният глагол be. В множествено число спомагателният глагол be е are. Четвърто. He is going to not bring his book to class е грешно. He isn't going to bring his book to class е правилно. Когато правите негативна форма на бъдеще с going to, единствено трябва да спрегнете спомагателният глагол be в негативна форма в сегашно просто. He is going to е позитивната форма. He isn't going to bring е негативната форма. Нека да пробваме още няколко упражнения. 5. A. Is it going to rain next week? B. Is going to rain next week? 6. A. Are we going to have a barbecue today? B. Do we going to have a barbecue today? 7. They's going to drive to work. B. They're going to drive to work. 8. A. Is the children going to play hockey next weekend? B. Are the children going to play the hockey next weekend? 9. A. He is going to take a shower. B. He is going to take a shower. 10. A.
When is she going to start the test? B. When she is going to start the test. Сега паузирайте видеото и се опитайте сами да отговорите на въпросите. Избрахте ли правилният вариант? Нека да проверим. Пето. A. Is it going to rain next week? B. Is going to it rain next week? A е правилно. Когато имате бъдеще време с going to, единственото, което трябва да направите, за да го направите във въпросителна форма, е да размените мястото на по-дългът и спомагателният глагол. В този случай is. It is going to rain next week означава ще вали следващата седмица в позитивна форма. Is it going to rain next week означава ще вали ли следващата седмица в въпросителна форма. 6. A. Are we going to have a barbecue today? B. Do we going to have a barbecue today? A е правилно. Спомагателният глагол за бъдеще време с going to е are, не do. 7. They is going to drive to work. B. They are going to drive to work. B е вярно. Спомагателният глагол to be трябва да се спрегне спрямо подлогът, който е they, което е в множествено число те. Следователно и спомагателният глагол трябва да е в множествено число are. 8. A. Is the children going to play hockey next weekend? B. Are the children going to play hockey next weekend? B е правилно. The children е множествено число. Child е единственото число на children. Следователно, трябва да бъде спомагателният глагол в множествено число are. 9. He is going to take a shower. He is going to take a shower. Първото е правилно. Никога няма да имате S след наставката ing. 10. A. When is she going to start the test? B. When she is going to start the test. Очевидно, трябва да бъде въпрос. Следователно, A е правилно. Когато имате въпросителна, следователно трябва да бъде въпрос. Is she going to start е въпросителната форма. She is going to start е позитивната форма. Надявам се това видео да ви е било полезно. Препоръчвам ви и другите видеа на образователен център Нови хоризонти. Приятен ден!